Здравейте с прогнозата за времето на ТВ+. И през следващото денонощие облачността ще е разкъсана, по-значителна над Западна и Централна България. Утре над цялата страна ще бъде облачно, като само на отделни места е възможно да превали слаб сняг. В Северна България дневните температури ще са между 4 и 8 градуса. Над Източна България и Черноморието също ще бъде облачно, но валежи не се очакват. Температурите по морското крайбрежие ще са около 5-6 градуса. Над южната част на страната максималните стойности ще са около 5-8 градуса. И там облачността ще е разкъсана, а валежи от дъжд ще има в крайните югозападни райони. В София е възможно да има превалявания от дъжд и сняг, а максималната температура ще бъде 4 градуса. Над планините ще има значителна облачност, на места ще превали и слаб сняг. По високите открити части ще духа умерен вятър от запад-югозапад. Във Франция, Великобритания и Бенелюкс времето ще е предимно слънчево. В Германия и страните от Централна Европа облачността ще е разкъсана до значителна. Област от ниско налягане с център над Балтийско море ще е причина за снеговалежите в района на Прибалтика, Скандинавския полуостров и северозападните части на Европейска Русия. На Пиринейския полуостров валежите ще намалеят и облачността ще започне да се разкъсва. В централните и южни райони на Италия се очакват краткотрайни превалявания от дъжд. У нас във вторник ще бъде облачно, в югозападната част от страната ще има и слаби валежи, предимно от сняг. Минималните температури ще са между -5 и 0 градуса, а максималните между 2 и 7. В сряда облачността временно ще се разкъсва и ще намалява. Дневните температури ще са с 2-3 градуса по-високи. В четвъртък повишението на температурите ще продължи. В петък ще се задържи облачно, възможни са и слаби превалявания от дъжд. Такава е нашата прогноза. Желая ви приятна вечер!